Днес откриваме дамски клуб "Бизнес на високи топчета". За него всъщност много подробно ще ви разкаже Ива. Аз няма да кажа нищо повече. Искам изключително много да благодаря на всички, които ни уважиха и дойдоха да открием заедно този дамски клуб. А сега кратка визитка на нашия основател, госпожа Ива Владимирова Карагьозова в цялата й прелест. Само няколко думи ще кажа за нея, после ще й предам микрофона. Познавам Ива от няколко години. Изключително съм впечатлена от една успешна българска жена. Ако трябва да използвам само една думичка да я обличувам, ще ми е безкрайно трудно, защото всичките й положителни качества трудно се описват с една дума. Аз бих казала на първо място, че тя е боец. Аз изключително много уважавам хората, които са бойци, които в днешно време, хеле пък една жена, успява да се справи в тази турбулентна среда. Изключително целеустремена, позитивна, човек, който излъчва любов и който тая любов я раздава не само в семейството си. Тя е щастливо омъжена за господин Карагьозов и има две прекрасни дъщери. Изключително успешна, с 15 годишен опит в областта на туризма и около 9 години в областта на финансовите услуги и застраховането. Моля ви да посрещнете с ръкопляскания госпожа Ива Владимирова. Благодаря ви и добре дошли още веднъж и от мен. Сега тук Илонка и целият ми екип много държаха аз да имам презентация. Поради това снощи във вихъра си, аз не отричам презентациите, нали? Да, окей, съгласна съм. Сглобихме супер презентация, която уверявам ви, че ще получите, както и презентациите на нашите гост-лектори. Само, че аз съм тук, за да си поговоря с вас и да ви кажа и да чуете от мен защо направихме този клуб и каква е идеята. За това ще ме извините, че няма да ползвам тази презентация, но после вие ще я получите. Лонка, извинявай още веднъж, както и на дамите, които се погрижиха технически да стане. Но аз също имам една кратка презентация, мой вариант. И ето, започваме. Само 5 слайда е. Няма да ви тормозя дълго. Защо реших да направя този клуб? Защото исках да се съберем и да си поговорим на живо. Да си комуникираме на живо. Не ви ли омръзна, дами, тези фейсбуци, тези имейли, тези телефони? На мен ужасно ми омръзна. А на жените, като мен, много имат нужда да си говориме, да си споделяме. Затова исках наистина да се съберем и да върнем живото общуване преди всичко. Това беше основната идея, след което исках да си бъдем полезни. Наистина с бизнесите ни, с това, което правим, различните. Затова казахме, че този клуб е за жени с собствен бизнес и с идея за бизнес. Коя ли жена няма идея? Някои по 2, някои по 3. Въпросът е дали се осмеляват да го направят. Ето затова исках в този клуб взаимно да може да си споделим и да си обменим тези идеи и да си помогнем чисто по бизнес и чисто по женски. Какво ще правим в този клуб? Отиваме на втори слайд. Какво ще правим в този клуб? Ще правим това, което си поискаме. Всички ние заедно. Аз няма да налагам правила, защото този клуб не е мой, този клуб е на всички нас. Ще си говорим за бизнес, ще си говорим за неща чисто по-женски. Здраве, деца, семейство, мъже. Нали, не мислете, че няма да си говорим и за мъже, като всички жени. Ще се занимавам и с сериозни теми. Разбира се, образование, спонсорство. Аз имам и фундация, преди 2 години основах, така че тази тема никак не ми е чужда, напротив, и се надявам да намеря съмишленици сред вас и да ме подкрепите, защото кой по-добре от нас, жените, може да бъде съпричастен и да помага на хората, които се нуждаят. И ние ще си изберем взаимно с вас каузите. Какво ще правим?
Предвидели сме на първо време да имаме регулярни срещи. В началото на месеца да се съберем на чаша кафе, на закуска работна, за да видим и заедно да решим какво искаме да се случва през следващия месец. След това, в края на месеца, идеята ни е да се съберем, за да представим новите членове на клуба. Тези, които през месеца са се присъединили, да видим кой какво прави, с какво се занимава. Това са регулярните срещи. Кой когато може ще идва, ще ги следите в сайта. Направихме един сайт-платформа, който все още не е стартирал. До няколко дни имаме уверението, че вече ще е окей, ще стартира. Там ще имате възможност, освен да рекламирате вашия бизнес, да си публикувате обяви и оферти за това, което предлагате, да си комуникирате помежду си, всеки ще има достъп в този сайт, така че да се свързва с другите членове на клуба. Ще следиме новините за бизнеса, интересните други новини, които са и още много опции, които ще ви разкажа по-нататък, когато го пуснем сайта до няколко дни, защото няма как в момента да ви го представя. Интересна е платформата, тя е платформа, не е сайт, затова така се позабавихме малко. И какво ще правим още? Ще правим неща свързани с образованието и с децата, като неща казвам. Идеята ми е по-нататък да си направим една академия. Как точно ще се случи това, ще ми помогнете вие, защото знам, че вие имате доста идеи, сред нас има такива хора. Така че очаквам от вас да кажете как да го направим и по какъв начин. След този слайд какво ще правим? За кого е този клуб? За кого е подходящ? Означили сме го като дамски клуб за жените с бизнес и с идея за бизнес. Но ако вие се припознавате като дама, която иска да бъде част от една такава общност, няма значение дали точно сте със собствен бизнес и дали имате идея. Заповядайте, нашия клуб е отворен за вас. Имаме дами с други клубове, които са и наши гости тук, Роси. Те също са добре дошли, няма значение. Всички, както ние при тях, така и те. Господин Халачев, Обединени бизнес клубове. Мъже, но ние сме част един от друг. Няма отворен ни е клуба, но за кого е подходящо? За всички жени, които вече имат бизнес, но нещо не им е окей. Като че ли искат да направят някаква промяна, дали да се разширят, дали да тръгнат към нещо по-голямо, дали да променят. И все не им достига, все си казват и тъпчат на това нещо. Решете се, дами. Решете се и направете промяната. Ние ще ви помогнем, затова сме жени, затова сме заедно да съберем и да се подкрепим. За тези, които имат идея за бизнес, все още се страхуват. Защо? Защото няколко от тях им казват, ти си луда, това има толкова много такива бизнеси, точно, нали, твоя ли сега и така нататък. Ние сме тук, за да покажем, че това нещо може да се случи. Няма значение, че има още 20 ресторанта. Ако вие го искате, просто се решете и го направете. Така че този клуб е за всички вас, нас. Ще завърша с една притча за гарванчето и кокошките. Излюбило се едно гарванче, заедно със своите брати и сестри, само че за негова зла участ паднало от гнездото при кокошките. Израснало си така полека, минали седмица, 2-3, кълве си заедно с кокошките гарванчето, разхожда си се, но изведнъж вижда в небето неговите брати и сестри. Те летат, да гледа и си казва, ох, как бих искал и аз да полетя. Мечтало ден-два, накрая отишло при кокошките и казало, ма ние защо така не правим? Защо и ние не летим? Не можем ли ние така? Ти луд ли си? Как? Ние сме кокошки, ние не летим. Ние тук си кълвем, въобще не си го и помисли. Ти ще паднеш, ще се провалиш, ще те застреля. Втори път, трети път, така. Така и гарванчето въобще не се е опитало. И никога не полетяло. Завършвам и това е последно с поуката. Мили дами, ако сте се родили гърванчета, не слушайте кокошките.
Ива, наистина много ти благодаря за това, че ни покани и ти пожелавам наистина успех в това, което си започнала. От наша страна, ти знаеш, ние сме винаги отворени и ние, ето обещавам пред всички дами, тук и малкото господа, че ние ще направим всичко възможно, за да можем да ви помогнем, наистина да ви помогнем да ви свържем с подобни вам организации в Европа. Като член на Европейския алианс на малкия бизнес, ние със седалище в Брюксел, ние имаме достъп до доста такива тип бизнес организации и аз ще ви поканя на следващата наша среща, която ще бъде в Брюксел, ще ви поканя да дойдете и ще ви запозная с такъв тип бизнес клубове в Европа, да можете да си партнирате. Да, това ще бъде наистина полезно за абсолютно всички дами от твоя клуб, така че това обещавам го и разчитайте на мен, ще си изпълня обещанието. Продължавам нататък за това, което всъщност ме поканихте, за да видим част от ползите, които вие като бизнес дами бихте имали. Безспорно, напоследък всички знаем, че икономиката на нашата страна в състояние. Добър вечер на всички. Много ми е приятно, че сме заедно тази вечер. Искам аз също да започна с благодарствени думи към Ива, която ме намери в интернет. Бях в Америка и така се запознахме първо дистанционно. И Ива ми сподели нейната идея, всъщност нейните идеи за развитие на бизнеса, всичко, което тя би искала да развива. И така решихме да работим заедно и ви благодаря много за поканата, да съм лектор тази вечер, да участвам в дамския клуб. В ваша чест дори си купих обувки на високи топчета. Член, една от първите дами, която се записа, така с цялата готовност, така че благодаря, Таня, че ни се доверихте. Аз също благодаря и добре дошли на всички. Надявам се този форум да е много полезен за вас тази вечер. Тъй като се занимавам с европейски проекти, решихме с Ива да ви разкажа така, бих казала накратко, за европарите за бизнеса до края на 2016 година и 2017 година, тъй като основният фокус на групата тук е все пак развитие на бизнес предприемачество и женска солидарност, бих казала. Това, което ще ви разкажа накратко, са европарите за бизнеса, кой може да ги получи и как може да ги получи. Здравейте, прекрасни дами и господа. Така, аз се присетих за своята минала, дори така ме вдъхновихте на видео. Ще аз имам два образования. Моята първо образование беше бизнес психология и първата ми работа беше свързана с бизнес. И бях бизнес треньор и то много успешно работих с банки за управление, как да управляваш банки. Един от първият проект, който ми хвърлиха, беше за 45 менеджера на Прокредит банка в Молдавия. Започна да работя тук и трябва да учи 45 менеджера как да управляват банки. Бях на 23. И когато шофьора ми посрещна на летище, се спрятихме в Молдавия, се продаваха за възнасловна сума. Казах, ето някакъв уникален треньор от България, аз на 23 казвам, момиченца е подънки с опашката и те стоят с табелка Наталия Кобилкина, аз тяга здравейте, аз Наталия, момичето, не ми причите, чакам важен треньор. Казвам, аз съм, момичето, вие ще се объркали, друга Наталия очакваме. Аз стоя, взимам паспорта, така стъкам пред него, той ще... О, не! И звъни на телефона и казва, имаме проблем, купихме котарака, на руски има израз космишки, е котарака в чувала, като купуваш нещо такова. Котка в чувала, платихме една огромна сума, за тук някакво момиче дойде на летище и тя трябва да бъде семинар да види как да управляваш банка. Беше много забавно. И влизам в аудитория всички така с костюми, мъже, жени на 45+.
След ми разбира се много лошо. Аз имам презентация, как трябва правилно да говоря на тази презентация. Към трети ден вече ми обичаха, към шести ми обожаваха, на девети ми благотвориха и поръчаха веднага втория семинар. След месец дойдох пак да водя втория семинар, 9 тренинга по обучение как да управляваш банки. До днешен ден нямам идея как съм го направила. Преди това, преди тази работа, на 21 попаднах в Publish House, как се казва, Publish House на български. Дами, след малко лично ще мина да ви поздравя, да си взема чаша само, да се добера до нея. И сега Ивайло Герасимов, моля, приветствайте го. Благодаря ви, здравейте на всички. Искам да благодаря много на Ива за поканата и аз и в предишното Сподели доброто съм бил до нея и винаги ще бъда, защото тя е страхотен човек. Ние сме работили много общи проекти и се надявам, че такъв човек ще може да бъде начало на вашия дамски клуб. Пожелавам ви много успехи и да ме каните на събитията ви. И сега ще ви изпълня една песен, като гледам какво е студено след лятото, преди лятото. Една песен на Валентин Пензов и Борис Чакъров.